Здравейте, пичове, и добре дошли в днешният епизод на Евротрък Симулатор 2. Да, точно така, мина доста време, откакто направих последния клип на тази прословута наша игра. Обаче днес мисля, че има много добра причина това видео да бъде направено, а именно излизането на така дълго очакваното DLC. Става на въпрос за така наречените Западни Балкани, които включват Сърбия, Черна гора, Косово и Северна Македония, като това, което ще направим в момента, ще тръгнем от ето тази точка, която е Воре, мисля, и ще караме около 415 км курс, което обхождат от маршрута на самото DLC. Самото DLC, пичове, представлява горе-долу ето тази ерия, която виждате ето тук. Това реално представлява по-голямата част от DLC-то. Не е малко. Според мен има много по-голям потенциал от това, което си е нашето българско DLC, поради простата причина, че локациите, които са тук, сами по себе си са уникални и мапа няма нищо общо с статуквото, както сме свикнали в Централна Европа и по-специално в немските градове. Това, което ще направим днес, е да направим едно кратко маршрутче, за да ви, опозная малко с DLC-то и сами за себе си да прецените дали си заслужава да направите покупка. И така, това, което аз вече съм направил, е, че съм подбрал товара за днешния клип. И така, време е да отидем да го закачим. Аз съм си с моя ремарке. Както виждате, най-после използвам кръгъл вулан, както бях обещал. И за хората, които не знаят, имам изцяло нова екипировка, която закупих преди около 2 месеца, която е изцяло фокусирана върху екосистемата на моза. И това, което ви интересува, или по-скоро всичко, което ви интересува относно техниката, която използвам, може да откриете долу в описанието. Не случайно вече в по-голямата част от клиповете я описвам, нищо, че те не са на не са насочени към точно тази цел в момента, която разглеждаме в тази игра. Това, което използвам различно от оригиналните продукти на моза, е вулана, който използвам в момента. Той е просто нормален спортен вулан, не е нещо, да кажа, супер особено. С фланец, който е пригоден, в такъв смисъл е съвместим с базите на моза. И понеже нямам бутони на него, използвам тези, които са на нъмпада ми. Имам пригоден за целта нъмпад, който е бежичен, и го използвам. На него имам програмирани 16 бутона, които ги използвам по предназначение за абсолютно всяка функция на камиона. Знаете, в Euro Truck Simulator 2 камионите имат изключително много функции, като в по-голямата част от времето аз предпочитам да имам копче за почти всичко. За съжаление, това не винаги е възможно и за целта, разбира се, използвам този така наречен бюджетен стрим дек. И разбира се, защото той си е точно такъв. Остана само да направим един лек заход назад и сме готови. Хоп. Екстра. Касим камиона. Нека направим един кратък оглед. Всичко е абсолютно точно. Товарим, както се казва. Мисля, че ще бъде една много приятна доставка. Вчера обиколих доста от градовете. Аз лично съм впечатлен от
това DLC. Общо взето градовете и уличките са доста, как да го кажа, неприятни за тировете, както виждате и тук тази фирма, която трябваше да натоварим. Не е една от най-приятните, но все пак се справих. Това е важното. И така, очаквани 415 км курс. В момента, между другото, съм в моят Vanilla акаунт, поради простата причина, че за в момента няма точна версия на промоц, която да съпортва изцяло DLC-то. Моята версия 2.6.6 прави проблеми. Аз не искам да си закупувам 2.6.7, поради простата причина, че все още според мен е рано. В такъв смисъл, че няма съпорт на мапа на промод, който все още да съпортва DLC-то изцяло. И според мен това ще се случи при следващата версия. Фаровете. Това ще се случи при следващата версия, която предполагам, че ще излезе, когато излезе и версия 1.49 на самата игра. Като съответно предполагам, че промодът ще бъде с версия 2.68. И така, общо взето, не съм много сигурен дали имаше хубава съвместимост или по-скоро използваше разширението от промода, понеже, както знаете, промод има точно тази зона от мапа. И вчера, когато пуснах DLC-то, ми се стори, че градовете са същите или по-скоро структурата на картата е по същия начин, както си беше и по принцип. Нека погледнем обаче какво караме. Аз със 17 тона консервиран пастет и за това ремаркетто ще бъде, как да кажа, леко тежичко. Но не мисля, че километрите биха ни били така, как да кажа, трябва да се притесняваме, понеже всичко е точно. Направил съм си копчета, които да мога по-лесно да се оглеждам в двете посоки и, нали, разбира се, центриране. Имам байнати копчета за фаровете, за, нали, за алогени, за дълги, имам мигачи, аварийни, имам контрол на радиостанцията, имам предвид за увеличаването и намаляването на звука, имам ръчна спирачка, имам приближаване на таблото. Бе, общо взето 90% от нещата, които ви трябват при управлението на един камион. Също така имам и... имам и Cruise Control, който доста рядко използвам, понеже нямам представа. Общо взето не съм от хората, които обичат нищо да не правят. На мен ми достава удоволствие да карам камионите в Euro Truck Simulator. Надявам се видеото да ви изкефи. Общо взето за в момента аз лично се припознавам много, както виждате, тези мантинелите, двойните, които са. Ги има на много от магистралите в България. Лично тях, как да кажа, ги припознах. Надявам се да видим много от нещата, които на мен вчера ми направиха впечатление. Но мога да ви кажа, че спрямо предишните DLC-та, това наистина не е, да кажеш, едно от най-големите, нали, като чисто като мащаб, но си заслужава абсолютно напълно цената според мен. Защото има неща, които и пътища, които до сега промоц не е успявал да пресъздаде достатъчно добре. Аз лично мога да кажа, че техният съпорт на картите аз го използвам само и единствено заради това, че има локации, които са извън картата. Ботовете, между другото, ми направи впечатление, както видяхте, да го засече току-що. Вчера имах няколко ситуации, които... сега ще се удари в мене. Окей, няма проблеми. Имах вчера няколко ситуации, в които както карам и ботовете директно изчезват. В смисъл,
преминават на червено и директно изчезват. Нямам представа защо. Предполагам, че е бък и в следващата версия на играта би трябвало да го оправят. За мен лично е странно. Ботовете наистина все още за мен са доста под нивото на, как да кажа, на по-модерните заглавия. Например, в Формула 1 игрите ботовете са направени изключително добре. Нищо, че в по-голямата част от времето са направени така, че да ви е трудно да ги побеждавате. Тук мисля, че задачата им е доста по-лесна, при положение, че просто се налага да... Имам чувството, че изкуственият интелект е достатъчно напреднал, че да могат да ги направят да не върват просто по релси и да бъдат наистина изключително глупави NPC-та, които изобщо не ги интересува, когато подадат сигнал, че има някой до тях, защото на мен доста често ми се случва по стримовете да ме засичат. Както знаете, когато някой NPC подаде сигнал за промяна на посока, това, което се случва, е, че директно променя посоката, без да се интересува от това дали вие сте близо до него и какво се случва, което е изключително глупо, защото в повечето случаи се случва без предупреждението. От реално предупреждението е това, ти трябва да имаш изключително добри реакции, нали? Сега ще ви покажа от двете страни. Между другото, тези NADA бензиностанции много ми приличат на OMV-тата. Просто изключително голяма прилика е. Нали, разбира се, те няма как да бъдат на истински марки, която идея от бензиностанциите, поради простата причина, че знаете, че Euro Truck Simulator нямат, или SES студиото, нямат пари да лицензират, по-скоро не искат да лицензират всяка фирма, която карват в играта, понеже наистина ще им излезе доста скъпо, затова правят no copyright, как да кажа, доста приличащи на тези фирми, така или иначе ние лесно ще ги разпознаем кои са те. Между другото, стават ни още около 300 км, всичко е точно. Има доста места, между другото, на картата, които можете да спрете и да ги огледате заедно с камерата, което просто е супер. Мисля, че тук е едно от тези места. Те вече взеха да стават доста повече след последните няколко пача на играта. На различни локации, които девелоперите преценяват, снимат B-roll кадри, които ти можеш да спреш и да се насладиш на тях. Аз тук вчера спирах и затова камерката ми е в лилаво. За втори път минавам от тук. Въпросът е, че вчера беше през нощта и не беше чак толкова хубаво. Нямаше какво толкова да се види, но сега е просто все едно, не знам, все едно си на морето, много така доста, как да го кажа, доста познати едновременно места, чисто балкански пътища, тесни, приятни. Тук между другото мисля, че са, не са павета бяха в предишната част, която бяхме, но някакъв такъв доста износен асфалт в момента тук. Но има и павета, затова го казвам. Гледа какво става. Различни хотели, предприятия, кафенета, магазинчета, будки. Абе, все носи на слънчака, наистина е доста яко. Точно за това реших да ви прекарам през точно тази част на картата, понеже вчера запомних къде е най-интересно и, нали, и общо взето местата, които биха били интересни за гледане. Поради точно тази причина реших маршрута да минава по точно този начин. Нали, въпреки че аз не съм си избирал, нали, доставката ми е дала играта, просто аз се съгласявам с маршрута. Винаги мога да подбера. Че това, между другото, няма ли да е яко за в бъдеще да направят апдейт, който да ви позволява вие да си избирате дестинацията от точка А до точка Б на самите маршрути. Нещо като къстъм доставки, което
лично за мен ще бъде доста яко. Така, остават ни още 260 км. Ако някой е ходил в този регион, може да напише в коментарите, има ли нещо, което има прилика, добре ли са направили самата карта, сами. Както знаете, винаги спестяват, нали, общо взето това, което виждате като мащаб на цялата карта в Euro Truck Simulator 2 е 1 към 10, следователно няма как всичко да бъде включено в самата карта и винаги има неща, които са изрязани. Но пък... Знам ли? Надявам се някой ден с помощта на Google да имаме достъп до абсолютно всяка локация, например Microsoft Flying Simulator, ако си спомняте, когато излезе през 2000, сега ще се набия в мене. Окей. За малко, какво значение. Очаквах, аз очаквах удар така или иначе. Тук имаме Random Road Event, някой се е обърнал, нали така? Да. Никой се е обърнал. Та... Ако не знаете, това е... Бърза помощ. Амбуланция! Амбуланс! Амбуланция! Бърза помощ! Да. Както и да е. Това, което искам да кажа е, че за съжаление за момента, поне в тази игра, нямаме възможност да имаме абсолютно всяка точка на картата, абсолютно едно към едно. Дали, това е някакъв тип, как да го кажа, мечта. В смисъл, според мен не е невъзможно, просто въпрос на време, нали, да се случи това нещо. Но да се надявам, че работят в тази насока. Защото доста от нещата, които все още предлага тази игра, са морално устарели, като архитектурата на самата игра. Тя доста устаряла вече. Имайте предвид, че заглавието е вече на 11 години. Euro Truck Simulator 2 е на 11 години. Графиката, съгласен съм, че в годините е била подобрявана, но оптимизацията все още си е същата. И между другото, в това ново DLC аз мога да ви потвърда, че FPS-а не е много висок. Аз варирам между 75-80 фрейма, като при Full HD резолюция това не е много, имайте предвид. Вярно, че, нали, графиката е на макс, но въпреки това фреймрейта не е много в сравнение с други участъци от картата. Наистина не е много. Така бързо да спестиме. Аре бе, хора, аре бе, по-бързо се изнасяйте. Гледай го, брат. Мога да го разбера какво се случва с тия ботове. Гледай, ограничението е 50. Това тази смешна дистанция, дето спазваш. Две коли мога влезат пред тебе още. Карай, гледай какво става. Ограничението 70 е шибаното ограничение. Как да не ме изнервя това нещо? Аз при всеки удобен случай гледам как да ги изпревара. Изобщо не ме интересува дали е позволено или не. По-скоро дали ни е или не. Това беше абсолютно ненужно. За какво ма преки чекваш? Проблема е, че сме из товар, което не ми позволява да... Обикновено, когато съм празен, вече благодарение на ръчката и заради факта, че карам с 6 степена трансмисия, си позволявам директно да минавам от втора на четвърта и от четвърта на шеста.
камиона има толкова много ньютони, че супер лесно се справя с... Супер лесно се справя с тази скорост. И по никакъв начин не му е в тежест. Все пак ние караме Scania, много добре знаете, че това е най-доброто. Стигна си до точката, даде си директно мигач. Това е изключително глупо. Изключително глупо. Ако бяхме зад него, щеше да ме брейк чекне, защото аз нямаше да знам, че ще завива. Касите, между другото, тук за щастие нямат светофар, понеже хората, които идват на стрима в TikTok, много добре знаят колко проблеми имам с тези каси. Тук, между другото, няма някаква река. Тук моста е изключително хубава. Няма да съжаляват. Welcome to highway. Тунел, сука. Много хубаво направен тунел, вижте. Навсякъде пише забранено изпреварване, спазвайте дистанция, ограничение 100 км. Наистина това е много добро внимание към детайла. Обаче тия табели не са ли малко... Не знам, смисъл... Имам чувството, че ако карам малко по-вдясно, мога да засеча някоя. Така, време е малко да дадеме газ. Ето тук има още една точка, между другото, не всъщност то не е спаун. Просто възможност, играта ви казва, че майко, тоя мост, брат. Я го вижте колко е висок, бе, гледай какво става, бе, брат. Гледай. Аз си е брал лайката, ще този път, какъв як път има тук, за съжаление ние нямаме достъп. И не можем, иначе много як бих покарал там на тия завои. Тук има и много хубави второстепени пътища, които имат такива участъци с завоя, между другото. Имам добро впечатление и от тях. Между другото, сега ще ви показвам малко като изпревариме този автобус, ако вече не го забелязвате, Балкан Транс. Но смешното е, че дори автобусите и как да кажа, тежкотоварните ни превозни средства, нали, говориме камионите с пулвър маркета, са ги направили да бъдат доста по-мръсни от останалите региони на света. Имам предвид, вижте колко е прашен този автобус. Направо да си го препознаеш, виж за какво стана въпрос. Колко мръсотия. Гледайте. Гледайте. Какво мога да направим? Освен да изчакаме. Никой няма чакам. Тук сме ние. Дигай, брат, дигай. Да, проблема с това, което е като бък, между другото, което го има на пунктовете, които са... Че да му направя място, че директно ще му засече, той няма да го интересува. Че всъщност аз съм с предимство и той трябва да ме изчака. Няма значение. Исках да изседам максимално трета, понеже нейния лимит е до 87 км, ако не се лъжа. И така или иначе пристигаме, те остават още 7 км. Това скърцане, което се чува, между другото, е от спирачките, понеже съм без антиблокираща система и Traction Control, което, между другото, поне в тази игра не е нищо особено.
Това мога да ви кажа абсолютно се тая. Кой знае какво значение. За съжаление, между другото, не мога да си байна ръчната в играта. Поне за сега не съм намерил решение. Иначе бих искал да го направя. Понеже, както знаете, камионите нямат хидравлика. Хидравличната ми ръчна няма как да работи. Имам предвид. Те нямат хендбрейк, те имат и брейк. И въпреки, че ръчната е ето тук и е на, и е на ръчка, тя не е прогресивна. Тя единствено в момента не работи, като дръпнеш лошчето, нали, общо взето работи. Това е, няма междинен прогрес. Това имам предвид. Така, пристигнахме. Като гледам, склада е доста голям, което е улеснение. Между другото, това е супермаркет, който е изненадващо. Между другото, и буквално сме точно пред парадния вход. Но тук не е много добро място. Аха, окей. Разбрах. Да не паркираме назад, защото обикновено тук има елеватори. Да, окей. Така си и мислях. Така, сега как да го измислим. Така. Съм убеден, че сме напълно на... Оп! Гасим, дърпаме ръчна. Знаете, все пак сме под наклон. Мисля, че по-перфектно от това няма как да се случи нещата. Отлично! Резултата ни е повече от задоволителен. Добре, изкарани 40 000 лева. Разбира се, експириенса е доста малък. Понеже, както знаете, и самата доставка не беше нещо особено. Ами добре, пичове, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала. Може да последвате и другите ми социални мрежи, те са долу в описанието. Разбира се, не забравяйте да оставите коментар, че какво мислите за DLC-то. Нали, разбира се, ние не направихме пълен обход. Но ако искате да има още няколко епизоди, в които разглеждаме и други части на картата, понеже, пак казвам, не е чак толкова малко, но не е прекалено голямо, DLC все пак има още места, които би било интересно да обходим, така че просто ми напишете дали искате да има следващ клип. Разбира се, до тогава с вас аз бях вашия приятел Pick Up Speed и следващото видео.